Ехо, здравейте на всички! Сигурно за не знам кой път вече записвам видеото. Е много интересно, че трябва да започвам отново. Клиенти влизат въобще. Защо се случва това, тия спирачки в това видео? Защото много от хората и на мен също ми е трудно да говоря по тази тема. Тази тема е много важна за всеки един от вас, който ме гледа. Тази тема е хората около нас, нашите приятели, семейства, околната ни среда, филмите, които гледаме. Въобще всички личности, които на нас не влияят. Дори филми и музика. И искам да прочета нещо от моя курс по Бадзи. Извинявам се, че направо започвам с темата, но ще говоря след това. Какво пише тук? Втори закон по Бадзи, няма да прочета първия. Взаимодействието с други хора е фактор за нашето емоционално състояние. Взаимодействието с другите хора е фактор за нашето емоционално състояние. Така че наистина понякога, ние не се чувстваме добре, защото не сме в подходящата среда. И само от нас зависи каква е тя. Искам да ви дам пример. Аз съм родом от Павликени. Моето семейство живееше в Бяла черква. Както и да е. Там не ми вървеше на тази локация. Като се преместих на Свищов да уча, там ми беше много по-лека енергията, нещата ми се развиваха, намерих точните приятели, намерих точните хора. Не, че там нямах, просто не можех да се развия емоционално. Имах чувството, че тази среда в Павликени ме дърпаше къде? Назад. Не напред, назад. Аз бях много малка. И толкова бях благодарна на баща ми, че ме премести. Той ми каза, ти си много далече. Директорките се оплакваха от мен. Изобщо не бях, спях в часове. Въобще изобщо не бях както трябваше да съм. Това се дължеше на какво? На средата около мен. Баща ми, много съм благодарна на този ден, той ме записа да учи счетоводство. Реално аз не беше моето, но няма значение. Той ме записа да уча счетоводство в гимназията в Свищов и в момента, който отидох там, ми беше много трудно да се напасна. Но в момента, който аз се напаснах, се развиха нещата в моя живот. Намирах си работа навсякъде, намирах си нови приятели, намирах си хора, които ме подкрепят. Между другото, най-хубавите приятелства ги бях преживяла там. Такава подкрепа. Имаше едно момиче, друга Александра, даже две Александри в живота ми там много ме подкрепяха. Имаше едно момиче Красимира, която още я обичам, винаги пиша. Тя уникално много ме подкрепя. Въобще имаше, дори и те да имаха някакви токсични неща, те ме подкрепяха да стана по-добър човек. И съм ви много благодарна, ако в момента ме гледате, благодаря ви. Защото имаше и хора в Павликени, които ме подкрепяха, но аз играех подкрепещата роля. А какво се случи, като премина в Свищов? Аз бях подкрепена и играех подкрепеща роля. Така че локацията, хората около вас са толкова важни, че си нямате една идея. Така. И искам да поговорим как да разберем дали те ни помагат. Въпрос е, ако вие сте от 3 до 4 години на едно място, какво развитие имате? Ако нямате никакво развитие или е много минимално, или ако се връщате към стари рани, значи, че това не е вашето обкръжение. Аз ще ви помогна за това. Много съм благодарна на Бадзи мастер-класа и ще ви прочета някои неща, които те ни предадоха като информация, за да разберем дали около нас емоционалният достъп, който даваме, дали е здравословен или не. Започвам с първо ниво. Моля ви, пишете го. Пишете го, защото е много важно за вас. Ако вие сте на точната среда, вие няма да имате спирачки. Няма да имате спирачки. Аз нямах спирачки в момента, в който дойдох в
Не, малко след като дойдох в Антверпен. Аз тогава нямах спирачки. В Свищов още имах спирачки. После се преместих в София, още имах спирачки. Трябваше да се преместя в друга държава, за да нямам спирачки. Така. Съжалявам, толкова съм ентусиазирана, просто обожавам да говоря за тези неща, защото това е нещо, което наистина на мен ми помогна. И съм убедена, че при вас това нещо е така, защото 90% от хората, които аз познавам, не са наясно, че тяхната околна среда им влияе. Така, ниво 1. Външна среда. Запишете си външна среда. И пишете едно теренце. Каква е външната ви среда? Искам да запишете програмите, които гледате, града, в който сте, каква вибрация, какво чувство ви дава. Външната среда. Какви сгради гледате? Какви паркове гледате? Въобще външната среда, която не е пряко, пак е свързана с вас, но не е толкова пряко. Музиката, която слушате, хората, на които се възхищавате, това е външна среда. Вие нямате допир до тях, но те ви влияят. Примерно аз в момента като YouTube канал, ако ние не сме свързани, аз съм вашата външна среда. Как аз ви влияя? Или как тази външна среда, сериалите, които гледате, музиката, града, в който живеете, сградите, как те ви влияят? Дори клуба, в който сте член, или къде ходите, вие не говорите с тия хора, но като излезете, примерно в града, вие ги виждате. Може би ги виждате за втори, трети път. Това е вашата външна среда. Пишете каква е. Втора точка към това ниво, първо ниво, как вашата външна среда ви кара да се чувствате. Повтарям, как вашата външна среда ви кара да се чувствате. Как вашата външна среда ви кара да се чувствате. Запишете го, моля ви. Просто вие сте на крачка от това да щупите вашите кутийки, в които сте се сложили, за да не се развивате. Следващото ниво. Толкова съжалявам за моят ентусиазъм и тази страст, която говоря, но повярвайте ми, всеки път, в който го говоря, аз затвърдявам моите знания за мен, защото и аз имам околната ми среда, личните хора около мене, понякога не ми влияе добре, тогава знам, че трябва да ги сменя. Знам, че е много трудно, когато обичаш някой, се възхищаваш на него, но ако усещаш, както и да е. Продължаваме с второ, ще стигнем и до там. Ниво 2. Социален кръг, далечни роднини, редовни клиенти, съседи. Това са хора вече, които вие срещате и поздравявате. Или редовно виждате във Фейсбук. Пишете ги. Социалния кръг, далечни роднини, редовни клиенти, съседи или просто, ако работите в някаква фирма или фабрика, хора, които срещате и сте на здраве и здрасти. Това е. Пишете тези хора. Поне 3 човека запишете, не е толкова важно. Или там колкото искате. Как те ви карат да се чувствате. Това е ниво 2. Социален кръг. Не говорим външен, социален. Вече малко сближавам. Представя ми се една спирала. Почнахме от външния кръг, сега влизаме към втори кръг. Второ ниво. Докато не стигнем до сърцевината, която сърцевината сте вие. Така, ниво 3. Много важно ниво. Между другото, ниво 3 и ниво 4 са най-важните нива и те най-много ви влияят. Така, близък кръг, бизнес партньори. Това са вашите колеги, с които вие говорите всеки ден. Бизнес партньори, ментори, приятели, близки роднини. Тоест, аз от моята страна на трето ниво ще гледам моите братовчетки, ще гледам малко тези хора, които редовно или поне 1-2 пъти на месец или на 2 месеца се чувам, на тях аз пиша как те ме карат да се чувствам. Под всяко ниво 3, близък кръг, бизнес партньори, ментори, приятели, близки, роднини, психолози,
Аз също правя неурографики. Ще напиша как тази жена ме кара да се чувствам. Как тя ми помага да ставам моето по-добро аз. Между другото, много важно нещо към всяко едно ниво да напишете още една точка В, пишем А, Б, В и пишете помагат ли ни тези личности или тази околна среда или този социален кръг да бъда по-добър човек? Помагат ли ми? Четвърто, емоционалното ядро. Това са хората с всеки ден, които говорите. Тук пише избрани приятели, съпруг, съпруга. Но аз мога да кажа майка, баща, брат. Как тези хора, пишете, тук трябва да напишете поне 5 човека. Всеки един от тях, пишете ги. Как ме кара да се чувствам? Помага ли ми да се развия в моя живот? Помага ли ми? Направите ли тая схема? Много неща ще са ви ясни за вашето емоционално състояние. Защото хората около нас, няма значение близък, далечен кръг, социален кръг, външна среда, те влияят пряко на нашето емоционално състояние. Естествено, ние им позволяваме те да ни влияят. Искам само да прочита нещо, което пак е от Бадзи. Толкова много съм благодарна за всеки курс, който изкарам. Толкова много неща, даже съм извадила, но това ще е за женската енергия. Съм извадила от един женски курс. Как да бъдеш жената, която трябва да си. Това е за друго, там ще извадя други информации и други неща. Всеки курс, който изкарвам, аз никога няма да спра с курсовете. Те ми помагат да се развия. И когато аз развивам себе си, имам осъзнатия. Тия осъзнатия мога да ги предам на какво? На други хора, за да им помогнат те да се осъзнаят. Това е единственото нещо, което аз искам. Ако аз някой ден стана коуч, което аз ще стана, нещо, което аз няма да позволя. Аз ще изкарам курс за коуч, за да се свързвам още повече на личност, защото имам чувство, че някои хора тия видеота не им влияят. Трябва им по-личност. Трябва да им лице в лице. Трябва да е пряко свързано с тях. Разбирам ви. Но първо ще изкарам курс. Но дори да изкарам курс, аз вече знам какви неща ще позволявам да им казвам. Ще им кажа преди да започнем нашата коуч сесия. Не искам да използваш негативни думи към себе си. Аз съм тъпа, аз съм татата, аз съм еди-кваси. Няма да го позволя. Ако аз съм вашия коуч, няма да позволя една негативна дума да излезе от устата ви. Защото когато говорите негативно за вас, това сте вие. Както и да е. Много сме отклонихме от темата. Връщаме се на темата. Така, ние сами избираме коя емоция да изпитаме във всеки един момент. Всеки един момент. Говорим за емоция, говорим за нашите хора. Каква емоция ни кара да се чувстваме? И ако тези хора, да кажем, те са ваши клиенти, вие не може всичките клиенти да им кажете няма да ви взема. Как аз им позволявам те да влияят на деня ми? Ще се отворили емоционално. Имате някакви клиенти, но това ви го казвам само ако сте осъзната личност. Извинявам се, ако някой нещо засягам, но е много важно. Можете да слагате граници само ако сте осъзнати. Ако сте научили да контролирате емоционалното си излъчване. Да кажем, този клиент идва и говори от А до Z негативни неща. Или този член от семейството, който ми е много далечен, роднина, аз ще го изслушам. Колко времето си аз ще дам на този човек? Защо го давам? Давам ли го, защото мисля, че аз съм длъжна да дам нещо? Ако е клиент, по принцип съм длъжна, защото все пак ми плаща. Но,
колко от времето си аз ще дам. И много важно, най-важното, ще вложа ли емоционална енергия там. Защото аз мога да слушам нещо, да влезе в едното ухо, да излезе от другото. Това не значи, че аз го вземам навътре, не го вземам при сърце. Тоест, не влагам емоционалност в тази връзка с този човек, който не усещам, че той ми предава адекватна енергия или не ме кара да се чувствам добре. Затова ви карам да напишете всеки, който не ви кара да се чувствате добре. Вие може първоначално да не знаете, но като видите, ако този човек, много от моите приятелки, аз започнах канала преди 2-3 седмици, много малко от тях ми писаха. Това означава, това е много болезнено за мен, защото аз ги избирам тия приятели. Това означава, че те не подкрепят моите мечти. Ако аз знаех, че те започват нов бизнес или нов YouTube канал или нещо от техните мечти, които те са ми споделяли, че имат, аз ще ги обсипя с подкрепа. Ще пиша на тяхното видео. Те не го направиха. Това значи за мен, че аз сменям кръга. Аз съм достатъчно голяма, за да избера коя личност ще е в живота ми. И в коя личност аз ще влагам емоционална енергия. Аз в тези личности обожавам ги, научиха ме на нещо, избирам да не влагам, защото не виждам реална подкрепа. И аз знам, много е хубаво, между другото, нещо, което аз съм правила преди години. Сега вече знам, но преди не знаех. Пишех си на един лист какъв е приятелката, която аз искам да имам. И пишете какви качества има. За мен е много важно приятелката до мен да подкрепя моите мечти. Защото аз от малка не се чувствах подкрепена. И аз търся това в моите приятели. Да. Всеки човек търси нещо. И пишете, примерно, някои търсят емоционално изслушване. Все едно приятел като психолог. Аз не търся това. Аз търся приятел, който подкрепя моите мечти и ми казва, аз съм за теб. Дори всички да кажат, че твоите видео не струват, аз знам, че те струват, аз знам каква информация ти ще предадеш, защото те като приятели, те вече са чули как аз разсъждавам. Това е много важно за мен. И после пишете неща, които не позволявате вашите приятели да ви направят. Тези графики, разграфете ги. Какво искате, какво не искате от приятел. Ако вие ги разграфите, вие веднага ще познаете човека. Защото какво се случва? Ние се свързваме понякога с някои хора на нивото, което сме в момента. На ниво травма. Да кажем, аз съм се разделила с моя партньор и те са се разделили с техния. Ние сме на едно и също ниво. Защо? Защото подкрепяме една и съща болка. Но, ако няма други нива, на които ние да се събираме, момента, който тази болка отмине, ние вече се разделяме като енергия. Затова никога не дръжте приятелства, които са наполовина. Харесват ви, но има нещо там, което не ви харесва. И това нещо много ви дразни и не ви помага, за да бъдете ваше висше аз или вашето най-добро аз. Просто махнете ги. Не сте длъжни на никой. Има нещо, което тук беше много интересно, искам да ви го прочета. Умението да задавате въпроси и да споделяте чувствата и вътрешното си състояние. Мислех си, хареса ми, не ми хареса, не си мислих, почувствах, не почувствах. Ако в тези въпроси не можете да
обсъдите с въпросния приятел и ако е пряко свързано с него, вие не го харесвате. Това не е вашия приятел. Не губете време, съжалявам, само да пина малко. Не губете време и усилия там. Не губете време и усилия. Ако не можете да кажете, аз вече... Вау! Благодаря ти, Александра. Наистина, благодаря на себе си, че ако нещо не ми хареса, може би не винаги веднага го казвам, аз не реагирам веднага, ще ви кажа защо. Защото искам да съм сигурна, че това е продължителност. Ако това чувство не е продължителност, може би въпросният човек е имал лош ден. И аз имам лоши дни, не съм перфектна или в момента е нещо, някакво моментно състояние. Затова аз винаги изчаквам. Ако аз конфронтирам приятел, то е от няколко събития, които аз ги видях. Така че не казвам директно да казва, че не ми харесва той. Не, изчакайте. Може би в този момент той ви е засегнал, но ви е засегнал, защото вие сте очаквали да чуете нещо от него. Изчакайте, за да видите как на следващия път той ще реагира. И дали въобще, замислете се, дали въобще има наистина нещо вярно в това. Да? Много е важно приятелствата, хората около нас, това, което си говорим дори с нашите родители. Ако вашите родители не ви подкрепят емоционално, ограничете разговорите с тях. Съжалявам, че го казвам, малко е грубо, но това е как вие ще развиете себе си и ще станете емоционално независими. Аз не казвам да сте напълно независими, но да сте зависими пряко от вас, от вашите чувства и да не позволявате външния свят да влияе пряко върху вашето емоционално състояние. Знам, че има много емпатични хора, обожавам ви, мили дами, и аз съм човек емпат, но това не значи, че аз не мога да отсека емоционалната ми свързаност с тях. Мога и то много добре. Мога и много добре да слагам граници. Това ми помага да се развия и да запазя моя вътрешен мир. Ако вие искате да запазите вашия вътрешен мир, вие трябва да се научите да слагате точни граници. Трябва да се научите да изключвате емоционалната си енергия и да я включвате когато е нужна. Трябва да отсявате хората. Напишете си. Какви колеги, ако, искам да ви кажа пример, ако вашия колега не е това, което сте, сменете работата, защото това, или сменете сектора, защото това ще повлияе пряко на вашето емоционално състояние и ще излизате вие от баланс, защото има едно камъче, което обръща вашата каручка, а това е вашата емоционална каручка, която е най-важната. Най-важната. Извинявам се, ако бях много запалена тук на тая тема, но аз съм толкова много патила и сега в момента знам къде съм. Наистина знам къде съм. Знам какво да очаквам, знам как да го направя и просто го правя. Аз не оставам там, където не съм искана, не съм подкрепена. Не, ние сме от 7 годишни приятелки. А ако ти не ме подкрепяш, ако ти вземаш от мен и няма вземане-даване, и ако ти ме караш да се чувствам зле, не значи, че аз ако не ги видя, няма ги поздравя. Винаги ще ги поздравя. Винаги ще имам емоционална култура. Но аз не съм отворена към тях емоционално да давам енергията си. Благодаря ви, че ме гледахте. Обожавам ви, целувам ви и моля ви, ако имате някакви въпроси, пишете за следващите теми. Тази тема я подбуди Мирелка, обожавам те. Това е една моя приятелка от детството. Тя подбуди тази тема, аз така или иначе исках да говоря по нея, но тя я подбуди още повече. Няма значение колко години не се виждате с някой човек,
Понякога нещата пак ви събират заедно. Обичам ви. Чао, чао. До следващия път.